С 2 плюс. И първи за годината отборно са Видрекс. И миналото година беше така. Докторе, като коледа да бъде станава. Значи 6 за година. Ай, пак са и пак. Аз стига вече. Пак Кирето. Той... Браво, Кире! Стито! Кире! Кире! Котро! Киро! Да си ми жив и здрав, Кире. На пето място доктор Пет. Доктор Пет. Измъкна ми се бях. Там ли? Наказан. Дръж, върни! Четвърто място. Тако. Браво, така! Тягайте зад. Шести. Така ти имаш развитие, умствено. Да, на трето място Гок. Браво, браво! Абе, Затвързавам знанията. Затвързавам мами трети. За пак трети. На второ място Митко. Браво, браво! И на първо място Юри. И голем шаран. Не имаше ран, купичка. За председателя. И специалната награда, която Митко толкова много искаше да вземе. На мен се беше вземал. ще я вземе. Е за майстор на годината Юри. Браво! Яба! Ай, А? давай масата.